В първият епизод от поредицата «Блатни истории от Варненското езеро» на Антикорупционен фонд видяхме как държавата е сключила договори на стойност от 435 милиона лева за удълбочаване на водния път до пристанище Варна-Запад. Разследването на най-голямата инвестиция в пристанищна инфраструктура за последния половин век показва множество груби нарушения на Закона за обществени поръчки. В веригата от незаконосъобразни действия държавата плаща повече от 200 милиона лева над обичайната пазарна цена, по начин, който ясно очертава корупционна схема. Всичко това се извършва без ясен план, какви са икономическите ползи от удълбочаването и каква ще е крайната цена на проекта. И без отговор дали високотонажни кораби изобщо могат да влизат във Варненското езеро и да достигнат до най-голямото обществено пристанище в каналите Варна-Запад. Блатни истории от Варненското езеро. Втора част. Какви са сериозните технически препятствия за осъществяването на удълбочаването? Разказва Спас Пасов, журналистът, инициирал това разследване. Първото препятствие е Аспарухов мост. За да бъде извършено удълбочаването под моста, трябва да бъде направен отделен проект за укрепване на основите, за отливане на бетонни стени от двете страни на канала и едва тогава да бъде пристъпено към удълбочаването му. В противен случай, колкото и дълбоки да са плавателните канали след моста, това няма никакво значение, тъй като големите кораби, които трябва да минават под него, така или иначе няма да могат да минат. Според експерти, инженери и геолози, Аспарухов мост има конструктивни дефекти и бетонната му основа е изначално компрометирана. Той се крепи най-вече на арматурния скелет, който корозира с времето, а съществуващият проект за укрепване носи допълнителни рискове за неговата устойчивост. Мостът е болен. Това е заложено при строителството. Там, където трябвало да стъпят опорите на моста, е една изключително слаба почва. Земна основа, която е записана дословно като втечнени пясъци. Използва се технологията с така наречените изливни пилоти. Това са едни колони, които достигат до здравата почва. Но се стига до положение, което така озадачава строителите. Ако в един пилот трябва да влезат 50 кубически метра бетон, те влизат примерно 45. Всичко това означава, че нещо не е в ред по дължината на пилота. Във вътрешността правят малки сондажи и преминават през бетон, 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 изведнъж само пясък, изведнъж кал, тиня. Повече от 50% от пилотите са компрометирани. Тези протоколи са тука от сондажния отвор на дълбочина 18 метра. Продължава да излиза слаб влажен бетон. 6 месеца след бетонирането слаб той никога няма да се втвърди. Защо трябва да го поставяме този въпрос? Там, където армировката контактува с вода, с мек бетон, с тиня и така нататък, е подложена на интензивна корозия. И тази въпросна корозия продължила или продължава вече около 50 години. Повода, нали, да се върне към тази тема беше обстоятелството, че предстои удълбаване на водния път, а то е точно под централния отвор на моста. Изпълнението на това удълбаване и въобще цялата реконструкция трябва да стане в съчетание с продължаващо експлоатиране на водния път. Когато един кораб премине, той дига вълна, която блъска в бреговете, буквално казано, но когато отмине кораба, има движение в обратна посока. И плаващия пясък отгоре, който е с дебелина около 10 метра, ще влезе в канала. И всичко това може да доведе наистина до крайно нежелателни последици. Какви са те? Пилотите да бъдат оголени. Първите им там 5, 6, 10 метра, а те са в една или друга степен така спорни като изпълнение, меко казвам. Заради корозията още по, заради удълбаването всичко това се мултиплицира. Това, което предвижда новия проект, ново направените по-стръмни откоси да бъдат заскалени с едри камъни, предвидена е нова облицовка. Но първо ще се махне старата, известно време ще бъде така оголен брега. Това е опасният момент. Технологията на изпълнение може да се окаже противопоказна, т.е. устойчивостта на моста може да бъде провокирана.
Друго препятствие в същия район е електрическият далекопровод, който пресича канала успоредно на моста. Именно недостатъчната височина под него, а не толкова дълбочината на канала, е причината големи кораби да не могат да навлизат в езерото. Заради този далекопровод, допустимата височина на корабите, минаващи под моста, е до 44 метра. До настоящия момент все още няма разрешение за полагане и на 4 мултифункционални тръби, които са с горен ръб 12,5 метра. И без тяхното полагане проектът е невъзможен. Въпреки това договорите са сключени, парите платени, а не е ясно възможно ли е преместване на техническата инфраструктура и как. Следващото сериозно препятствие според Спас Пасов е самата геология на дъното на Варненското езеро. То е скалисто и е необходима специализирана техника, която да опита да извърши удълбочаване точно в тази част. От 12 метра и половина до 14 метра и половина. Именно трудността глинесто-скалистата маса да бъде изкопана с наличните машини е причината един от навлизащите в канала кораби да спука минаващата по дъното канализационна тръба. И така да предизвика екологична катастрофа, при която голямо количество фекални води се изляха в района на езерото и на квартала Спарухово. Обективните трудности, които геологията на дъното поставя, са само една част от проблема. Друга част идва от, меко казано, странното планиране на проекта. Според плана, удълбочаването свършва преди да достигне кейовете на държавното пристанище Варна-Запад. Самия проект за удълбочаването приключва до изхода на втория плавателен канал. След него обаче са кейовете на пристанище Варна-Запад. Ако предположим, че проектът бъде осъществен по начина, по който е заложен, т.е. каналите бъдат удълбочени до 14 метра и половина. Стигаме обаче до проблема, че кейовете на пристанище Варна-Запад са с дълбочина 12 метра, 12 метра и половина. Това означава, че колкото и голям кораб да мине през плавателните канали, той няма как да качи стъпалото от 2 метра, за да стигне до кейовете на пристанище Варна-Запад, което отново поставя големия въпрос за целесъобразността. Още един проблем, който никога не е коментиран официално, е фактът, че кейовете на Девненското пристанище Варна-Запад потъват. А това ги прави неустойчиви за натоварване, по-голямо от това, на което са подложени в момента при разтоварването на големи количества контейнери. Преди да се случи всичко това, трябва да бъде осъществен проекта за укрепване на кейовете, след това те да бъдат удълбочени и едва тогава да стане възможно използването на тези два плавателни канала. Докато се случи всичко това, обаче със сигурност голяма част от тинята и драгажната маса, която е изкопана от дъното на езерото и на плавателните канали, ще се свлече отново там, от където е била отнета. Тук се натъкваме и на следващия парадокс на извършеното удълбочаване. Изкопаната маса се депонира в неукрепено депо и се срива обратно. Според техническия проект, драгираната маса следва да се изхвърли извън акваторията на Варненския залив и само по изключение да се утаява в депо на Албанка, което се намира на територията на Варненското езеро. Капацитетът му от малко над 3 милиона кубични метра е крайно недостатъчен за планираното изгребване на около 8 милиона кубични метра дънен пясък и тиня. Цялата драгажна маса до този момент е изхвърлена именно в това депо, което е било запълнено много скоро след началото на работата по проекта и е трябвало да бъде разширено. Дори е разширено обаче, с хода на времето, заради теченията в езерото и заради естествените процеси, които се случват по дъното, тази тиня и тази драгажна маса отново ще попадне там, от където е била изкопана. Именно това е проблема на пристанищата с плавателни канали, защото те трябва периодично да бъдат удълбочавани. Всичко това показва, че до извършване на следващото периодично удълбочаване, високотонажните кораби няма да могат да достигнат до каналите и до най-голямото пристанище там, Варна-Запад, което отново поставя въпроса доколко изобщо е целесъобразен този проект. Фактът, че районът на Варненското и Белославското езеро е защитена територия, пък поставя за разглеждане един съвсем отделен проблем. А именно, какво е въздействието на удълбочаването върху екологичното равновесие в района?
Какво е въздействието върху популациите от обитаващите имигриращи животински видове? И още повече, как всичко това влияе върху здравето на живеещото в района население? Някой изследва ли освен това какъв е състава на цялата тази маса драгирана? Защото знаем, че химическите заводи са натрупали огромно количество вредни метали и елементи. Тоест, мисля, че целият този процес е за друга институция. Дори и да е възможно преодоляване на изброените до тук препятствия, налице е още едно. Липсата на пристанищна инфраструктура и на комплексно планиране. Ето защо самото удълбочаване не решава всички въпроси, за да могат наистина да навлизат високотонажни кораби. И далеч не е крайната цена на проекта. До този момент не е изследвана и не е включена в цената стойността за модернизиране на съществуващата кейова, пътна и ЖП инфраструктура, както и за обновяване на механизацията за товароразтоварните дейности. В рамките на пристанищен комплекс Варна и сега не могат да бъдат обслужвани кораби над 40 000 тона, а и кораби с товари над 30 000 тона почти не посещават пристанището, въпреки че има дълбочина за навлизането им. Целесъобразността на проекта е под въпрос, защото се инвестират държавни пари самоцелно, за да могат да посещават кораби, които така или иначе имат възможности сега, а не го правят. За да се разрешат всички тези въпроси, сумата става огромна, а периодът, за който може да се изпълни проектът, става неясен. Очевидно е, че в реализацията на този проект има много повече препятствия и потенциални проблеми, отколкото доказани икономически ползи. Фактът обаче, че това удълбочаване все пак се извършва, и то с особено усърдие в един конкретен участък на езерото, навежда на мисълта, че проектът може би все пак има целесъобразност. Но тя е различна от официално обявената.